Граплинга за мен е с няколко думи начин на живот. Джиу-джитсото е спорт, в който или се влюбваш, или продължаваш. Здравейте, аз съм Владимир Запрянов, на 26 години, основател на клуб Z-Team Jiu-Jitsu Хасково. Днес сме в моята зала, за да ви покажем малко повече как се случват тренировките и как минава един тренировъчен ден. Днес е вторник и ще ви запозная с Competition класът, който се случва от 4 часа. За всички момчета, които искат да трупат опит, да прогресират и да се развиват в състезателна гледна точка. След което са малчуганите от 4 до 6 годишна възраст. Те са от 6 часа, с тях тренировката е около 50 минутки и преминаваме към основната тренировка, която е всяка вечер от 7 часа за всички нива. Там идват всякакви любители, така че останете с нас, за да видите как протича един тренировъчен ден. Момчета, добър ден на всички, радвам се да ме видя. Продължаваме с гард пасинга, над който работиме този месец. По-малко хора сме, нормално е вече преди празниците, но важно е тия, които сте тук, да стартираме. Намерете с място, 5 минутки набързо да разтегнем и атака. Ще минем през всичките първи варианти, които използвахме за минаване на гарда, и те са когато сме от дистанция. Не влизаме близко в противника, не търсиме, така да го кажа, pressure passing, а търсиме повече distance passing, търсиме loose passing, нали? Следващата важна стъпка беше да променим ъгъла. Винаги искаме да сме отстрани, никога не искаме да сме директно срещу него, така че набързо 5 минутки какво ще правите с противника, минаваме през всички варианти, където идвам тук долу в трайпод, казваме единия вариант е захождам към краката, опит да скривам коляното под мишницата. Внимание, отново казвам, слагам противника по гръб, обаче стигаме до ситуация, където той ми закача краката. Веднага колената навътре, контрол над гърдите, контрол над коляното. Така че пак тук 5 минутки, само от тук. Единият слага, другия по гръб. Окей, пичове, 3, 2, 1. Ай! Няма страш. Той съзнаеше, че това ще стане. Трябва да набера напреди, ето където да хвана таза, тая ръка бърка за врата, изстъпваме, 3, 2, 1. В момента протича част от техниката. По принцип правим около 40 минутки техника, като задължително минаваме 10-15 минутки през нещата, които сме правили през останалата част от седмиците, тъй като един месец работим върху едно, следващия месец работим върху друга система. В момента сме над гард паса, момчетата довършат последните им технически рундове, след което следват позиционните борбички. Благодаря, пичове, супер стана днеска, макар и малка група, пак казвам, важно е не количеството, а качеството, нали така? Така че
Компетишън класа, четвъртък ще направим последно. Надявам се да се събереме. Днеска не можахме да се събереме всички, но пак казвам, целта е, нали, всички да са максимално постоянни, за да може да сте максимално в час с нещата, защото все пак имаме само 3 пъти в седмицата, деца вика по час и половина да го работим това нещо. Благодаря ви. Ус. Току-що приключи компетишън класа, в който правим около 40-45 минути техника и около 40 минутки позиционни спаринги. Сега следва да си пуснем един бърз душ и да се оправим за мълчуганите, които са от 6 часа. Добре, готови ли сме за тренировка? Да. Имахме времето за игра. Сега очаквам всички да внимавате да са готови за тренировката, нали така? Ако внимаваме и изпълняваме и техниките, после ще поиграем. Какво стана, Камене? Що се разстрои? Така ли? Защо? Айде, ще ми кажеш. Става ли? Ус! Добре. Айде, Сашка, тръгваме леко бегом и с едната ръка напред. Камени, горе главата. Чули ме? Не искам да плачеш. Чули ме? Усмивка. Така. Браво, машинки! Добре. Браво, давай. Това е камера. Да. Това камера, бе? Аз снимам на и двамата. Сега следиме като петели. Аре, коце! Натискай, коце! Можеш по-бързо, свърши ти горивото днеска, а? Абе, пич, имаш ли гориво днеска? Да, имам. Имаш, добре! Добре, сега коя беше следващата част? Помним ли как поставяхме краката? Добре, айде да видим кой е запомнил. Така. Дай, добре, Камене, замръзваш и ти. Граплинга за мен е с няколко думи начин на живот, тъй като това е единственото нещо, което правя и за пребиваване, и също така за развлечение. Затова това е моят начин на живот. Нещо, което ме мотивира да съм треньор, е именно да виждам резултата в момчетата и това как всеки един успява да постигне най-доброто от себе си. Съветвам хората, които тепърва започват, да не губят време, да започват максимално скоро и да разберат, че жило-житото е спорт, в който или се влюбваш, или продължаваш. И веднъж успееш ли да се влюбиш в този спорт, със сигурност те очакват само плюсове нататък. Не само в спортна гледна точка, но като цяло жило-житото ще ти помага и за напред в живота в всякакви ситуации. Сега започва All Levels класа, където идват момчета на всякакви нива, така че предстои да приключим и последната тренировка за тази вечер. Добър вечер на всички. Продължаваме днеска с Кимура системата, така че да не губиме повече време. Всеки да си намери място, пръскайте се навсякъде, клякаме 2-3 пъти и започваме навътре. Айде по-малко приказки, малко повече загрявка. Така, лакти отпред. Това пичо е разчукано по краката. Няма да навлизам много дълбоко тук, само казвам примерно за някои по-нови момчета. Казваме най-важното нещо, когато пасваме гарда е противника първо да е по гръб. Дали ще стъпна вътре и ще го избутам за рамената, дали ще търся да хващам отдолу ахилеса и да повдигам. Или може да направи двете едновременно, едната ръка да избутва рамото, колко другата да търси ахилеса. Винаги търсим едно и също нещо и то е да го сложим по гръб. Айде, Сашка, забил съм ръката тук, нали? Тая ръка няма да стои безучастно. Тя ще търси или врата, или да хване ето тук, разбираш? И сега си забиваш главата в таза. Ще пробвай да се отпуснеш върху така и ще е по-лесно и на тебе. Добре, супер. Виж, от другата страна. и двата глезена искаш да идват от едната страна. Външната страна. И веднага тая ръка блокира коляното масарка. А тая идва ето тук, виждаш? И сега пак мога да го скрием под мишницата и тук да пасва нещо. Пробвай пак. Точно така, точно така. Супер.
Набързо ще комбинирам отново двете кимури, които сме направили 3, като след това ще гледам да надградим веднага оттам. Този крак веднага го надкрачвам над главата. Ако не можем да го завършим от тук, показвам следващата стъпка, тя е да забием лакътя долу на татамито. Супер! Тук, ако ви е трудно да завършвате, просто се опитайте да сложите лакътя долу на татамито. Това ще направи завършика много по-силен. Още веднъж, Ивчо си е хванал крака или реброто, без значение. Искам да скъсам захвата, да отместя ръката и да я забия зад гърба. Започнах с бойните спортове. Първият ми боен спорт реално беше бокс, но беше доста студена зима, си спомням, и тогава залата по бокс затвори. Долу залата по борба беше доста топла и така Войчо ме закара на първата тренировка по свободна борба, долу в зала Дружба, където още първият момент, в който влезнах в залата и стъпнах на татамито, бих казал, че съм влюбен, нали, в този спорт. И така доста години се занимавах с свободна борба. С течение на времето заминах към Англия на около 10-11 годишна възраст. Като там борбата беше доста слаба, свободната. И така се разпаднаха тренировките по борба след около 2-3 години тренировки там. И бях видял в един сайт, пишеше MMA/реслинг. И това ме подбуди, нали, да пробвам тази зала, тъй като видях, че пише, нали, думата реслинг, и си викам, добре, ще има нещо хватково там, ще се случва някаква борба, нали, трябва да отида да пробвам. А реално то си беше, нали, MMA зала, където имаше и жило-жицу тренировки. Така там срещнах първия си треньор, Карлос Сантос, който е под името на Ходжа Грейс. Той ме запали и по гито, и разбира се по нон гито, но така да кажа, с течение на времето, може би от свободната борба, но гито повече ми грабна вниманието и като цяло клуба ми тук е повече насочен върху ноги играта. Много съм щастлив, че открих този спорт на ранна възраст, бих казал, и че в момента, нали, това е част от живота ми. Ако мога да се върна назад, пак бих заминал, за да мина през това цялото нещо, което, нали, се случи. Дезинфекцирахме залата, вече е готова за следващите тренировки. Това беше един тренировъчен ден в Z Team Jiu-Jitsu. Последвайте ни и се абонирайте за канала за още.